Тази диагноза буквално побърка хората. И това е инсулиновата резистентност. Навсякъде отиваш, обядваш, вечеряш, всеки споделя, аз съм с инсулинова резистентност. За съжаление съм забелязал, че тези хора не изграждат здравословни навици, които ако ги правят в ежедневието, ще влезат в ремисия и ще им подобрят метаболитното здраве. Кои са тези навици и кои са най-ефективните средства, които могат да ви помогнат да се справите с това състояние? Преди да ги избора, не забравяйте да получавате достатъчно дневна светлина през деня. Повече дневна светлина означава и по-добра инсулинова чувствителност. На първо място, приоритизирайте съня си. Хората, които имат некачествен сън, имат и повишен риск от развитие на инсулинова резистентност. На второ място, проучване показва, че разходките след хранене между 10 и 15 минути могат да бъдат два пъти по-ефективни от метформина за контрол на кръвна захар и на инсулина. Трето, започнете да спортувате в фитнес или пилатес. Тренировки, които да стимулират мускулната маса. Може да суплементирате с ябълков оцет, с канела, с омега-3 масни киселини и магнезии, които допълнително ще подобрят инсулиновата чувствителност. И едно интересно проучване показва, че стимулирането на мускулите на прасеца води с 33 до 40% подобряване на метаболитното ни здраве и въглехидратния метаболизъм. За още полезни съвети последвайте ме!